Да, разбира се, това е една от идеите на събитията, които организираме в рамките на проекта. И затова и вашето участие е толкова важно, защото никой по-добре от вас не може да знае на местно ниво какво трябва да се направи, какви са най-добрите решения, така че съм абсолютно съгласен. Но ето, виждате, това е една, така може да кажем, суха статистика, която обаче същевременно говори и доста неща. Наистина, както вие споменахте, по-големите градски центрове, естествено, производителността и интереса от страна на инвеститорите е малко по-висок, защото първо те като пазар са по-големи, може да се реализира част от произведената продукция на място, освен това, когато говорим за квалифицирани специалисти, инфраструктура, също така институции, с които бизнеса работи, като без значение дали става просто митнически служби и данъчна администрация, каквито и да било други, са по-близо и по-удобно разположени. Добре, ние малко по-късно ще поговорим въобще какви други фактори биха оказали влияние върху инвеститорите и това дали някой ще иска да дойде конкретно в една или друга община и дали ще иска да развива бизнес в Русе или в Межа или в Павликени. Това е малко по-натам ще се задълбаем това нещо. Ето, ако искате така, съвсем кратко представяне последните години какво се случва в трансграничната зона. Естествено, 2009 спрямо 2008 виждате 7% се е свила икономиката и от българска и от румънска страна. След това 2010 спрямо 2009 виждате тези светло-сините колони. Е отбелязан така немалък растеж, основно в румънската част на трансграничната зона, 11%, което е доста, българската около 3%, общо за целия регион около 6%. Така, ето тук сравнението на работната заплата. Тук става въпрос за средна, месечна, нетна работна заплата. Общо за региона, за българската и за румънската страна, разликите не са толкова големи. Както виждате, изглеждат големи, защото графиката е с такъв близки по мащаб са отклоненията, но виждате в рамките на 10% горе-долу е разликата между българската и румънската страна на трансграничната зона. Ето безработицата, също индикатор за това каква е икономическата активност. Виждате, тук от Разград май няма от област Разград никой колеги, но при тях е доста остър проблема с безработицата и това са данни от 2010 година. Мисля, че в момента нещата са още по-зле. Ами 2010 или 2011 ще изложим, мисля, че 2010. Моля? Със сигурност, освен това, знаете, че те са и изкривени малко и от програмите за временна заетост и... Отнеси. Така, ние дори паралелно, понеже провеждахме и проучване сред общините, в смисъл директно при вас, даже с голяма част от вас сме комуникирали и аз и колегите ми, сме правили сравнение, действително това е, което господин Харитонов каза, данните тук са доста по, бих казал, как да кажа, по-низки, по-благоприятни изглеждат, колкото са реалните нива. Като в определени общини говорим за безработица, така, нали, става просто по данни на общинска администрация, от порядъка имаше над 60% на места. Колегите ви от Димово, доколкото си спомням, точно това дискутирахме с тях и каква е разликата между официалната статистика и
това, което те ни подадаха и какви звънахите им както място. Поименно си ви кажа, ще ви ги сметна и ще видите, че реално това е безработица. Така че действително част от тези данни са, но поне като сравнение, пак са някакъв ориентир. Като цяло, виждате, че от румънска страна е доста по-ниско нивото на безработица, от българска път по-високо. Мисля, че от наша страна беше някъде около 13, по официални данни, около 13,14% в трансграничната зона. Малко по-високо от средното за страната, т.е. Към тази дата, от която е статистиката, някъде около 2,5-3% над средното за страната. Специално в трансграничната зона от българска страна. Така. Имаме още няколко така интересни неща като информация систематизирана, която бих искал да ви покажа. Само че сега по програма имаме кафе пауза и ви предлагам да си я ползваме, защото е малко задушно в залата, да не ви изтурмозим от липсата на кислород. Значи от среща при колегите има кафе, сокче, сладки неща. Починете си. Сега е 11 и малко, в 11:30 продължаваме. И само да ви кажа, понеже повечето от вас пътуват, идеята ни днес е до обяд да работим, след което обядваме. Имаме възможност, който му е интересно да посети тук, посети Зълския център в природния парк, а пък който бърза да пътува, може да пътува директно след обяд. Да, заповядайте на кафе пауза.
Haideți să începem din nou discuțiile de astăzi. O să începem, deși nu suntem cu toții aici, dar colegii o să intervină mai târziu. Înainte de pauză am vorbit despre economia zonei transfrontaliere, despre volumul pieței, după județe, după municipii care sunt incluse în zona transfrontalieră, tendințele generale, economice, bineînțeles, care au o legătură directă cu atragerea unor investitori. Așa cum știți dumneavoastră, există mai mulți factori determinanți a interesului investitorilor. Am menționat mai mulți factori, nu numai dezvoltarea economică, prezența de cadre calificate, apropierea instituțiilor relevante, administrației publice locale, bineînțeles și cheltuielile aferente, eficacitatea administrației și multe altele care influențează. Acum v-aș ruga, într-o formă de discuție, să discutăm fiecare dintre dumneavoastră să împărtășească din punctul dumneavoastră de vedere, ca și reprezentanța ai administrației publice locale și a societății civile din regiune, după părerea dumneavoastră, care sunt anume posibilitățile în municipiul dumneavoastră, în primăria dumneavoastră, să ne împărtășiți punctele forte a municipiului în care sunteți dumneavoastră angajat de atragerea unor investiții, nu numai internaționale, ci și locale. După cum știm, un loc, dacă este atrăgător pentru investiții, ele pot fi nu numai locale, ci și internaționale. Cine dorește să împărtășească niște experiență, să fie binevenit. Acum vorbim despre municipiul Pavlikeni, care se află la un loc strategic, în centrul Bulgariei, în județul Velikotârnovo. Avem legături de comunicare, avem infrastructură rutieră, avem și infrastructură feroviară care ne leagă nu numai de capitală, ci și de litoralul Bulgariei. Suntem foarte aproape de România, la 200 de kilometri de București, la 75 de kilometri față de Ruse ne aflăm. Ceea ce am putea atrage noi ca și investitori, noi avem forță de muncă calificată, ci și necalificată.